Днес сме на гости в дома на Севинч Ахмед. Носим захар или други продукти за приготвянето на ашурето, защото така повелява традицията. По този начин показваме уважение към домакините, помагаме за приготвянето на ашурето и ставаме част от обичая на споделянето и взаимопомощта. Историята на ашурето е много стара. Според преданието, след като потопът приключил, пророк Нух и хората на неговия кораб останали с малко храна. Те събрали всичко, което им било останало – жито, боб, нахут, сушени плодове, ядки и други продукти и ги сварили заедно в един съд. Така се появило първото ашуре. Затова то се смята за символ на благодарността към Бога, надеждата за по-добри дни и силата на споделянето. Ашурето се приготвя всяка година на 10-я ден от месец Мухарем, първия месец в ислямския календар. В различните семейства рецептите са различни, но най-често се използва жито, боб, нахут, ориз, сушени кайси, стафили, смокини, орехи, лешници и захар. След като бъде приготвено, ашурето се раздава на съседи, роднини, приятели и хора в нужда. Смята се, че когато споделиш ашуре с другите, носиш доброта, благословия и късмет. Затова ашурето не е само вкусен десерт, а символ на единството, щедростта и уважението между хората.